Как нагледно да започнем да делегираме в бизнеса си и това, с което се занимаваме като цяло. Нагледно, какво правим? Имаме, например, 10 неща, които правим. Разписваме си ги 10 неща, така до 10, за да не го пиша подробно. И примерно на първо място да е разговори с клиенти. Пиша съкратено, за да не стане прекалено дълго видеото. Да пускаме фактури, например. На трето място може да е да организираме някакво парти с клиентите. Парти с клиентите. На четвърто място може да са продажби. На 10-то място може да е стратегия. Да мислим стратегия за бизнеса и развитие. Така. Разписваме 10 неща, които правим и след което ги оценяваме от 1 до 10. Оценяваме ги от 1 до 10 по трудност. Защото на това да поканим клиентите си на парти, най-вероятно не е много сложно, то по-скоро е единица. Това да пуснем фактура, да кажем, за някоя тройка, а разговорите с клиенти, за да получим някаква обратна връзка, например, е двойка. Продажбите може да е шестица, не се знае, докато стратегията и бизнес развитието може да е десетка. Сега, какво правиме тук? За да можем да устойчиво да започнем да делегираме, всяко от това нещо, от тези неща, ни отнема някакво време. Може да видим, че 1, 2 и 3 под някаква форма ни отнема, примерно, 6 часа на седмица. Например, може да отнема и 15 часа. Не се знае. Така че, взимаме си човек и за да можем да го обучим по устойчив начин, го обучаваме първо на 1 и на 2. Едно какво казахме, че да покани клиенти на дадено парти, което организираме за тях, а двойката по сложност е да има разговори с клиенти, в които да събира някаква обратна връзка от тях с неща, които какво има, според тях е важно да подобрим, какво може да се случи, да не ви обяснявам всичките тези неща в детайли. Когато ние пуснем 1, 2 и 3, оставаме човекът той дори да допуска грешки тук, защото какви пък да са грешките, които да допусне тук? Няма кой знае какви грешки. Сега изключваме фактурите, защото тук при фактурите могат да се допуснат грешки, обаче после се анулира фактура, пуска се нова и така нататък. Не е нещо, което бизнесът ще фалира от това нещо. Но да кажем, може на място на фактура да е нещо друго във вашия бизнес, в момента си го измислям в движение. Когато пуснем 1, 2 и 3, ние си освобождаваме определено време обаче, което е важното и ключовото нещо в тази задача. На първо време, по устойчив начин обучаваме човек в екипа ни, минавайки по стъпки, които ние да не го счупим. И си освобождаваме време, което време ние можем да използваме, за да развиеме нещо, което да е 11, 12 и 13. Може да е маркетинг, може да е каквото и да било, да запишем ново обучение, да създадем нов продукт или услуга. Но за нас е важно да си освободим време, за да можем да създадем нещо ново тук. И, разбира се, ако не пуснем тези неща в самото начало и се опитаме да хванем 11, 12, 13, ще се получи метода на ластик. Метода на ластика в един момент ще се скъса и той ще се върне обратно към ръката и ще ни заболи. Обаче, описано в живота, това е бърнаут, паник атаки и какво ли още не. Тоест, главният мозък в бизнеса, което е бизнес собственика, бърнаутва и бизнеса замира, защото го изградил и по начин, по който изцяло само единствено от него да зависи. Затова започни да делегираш още от днес, за да имаш още по-добри резултати, възможности за развитие, да изградиш устойчив екип и да изградиш възможности за развитие за самия екип. Желая ти успех!